не намирам истини. Това е хватката да трискате и постери. Купете постери, творци изкуствени и като простери. Печете мозъци, това е индъстри. Ресурси on the street, всички във филма си, аман от глупости. Оценяваният стана, оценяваш по дефолт. Какъв талант в тълпата сива, за да успеем, трябва да наложим съпротива.